Здравейте, приятели! Много се радвам да ви споделя една страхотна новина, която научих от моята много добра дългогодишна приятелка и спътница в личностното развитие София. Много ти благодаря, пращам ти много целувки и съм мега щастлива от новината, която ми сподели, че двете компании, които се занимават с моите най-любими хобита, което е пътешествията, събирането на уникални, невероятни спомени, както и другата част, която е, освен да са готини спомените, да са и красиви, т.е. ние да сме красиви в тези спомени, са се обединили в една единствена уникална концепция. Направо не мога да израза колко се радвам от това нещо. Но преди да се впусна в детайли, защо съм толкова щастлива и да разкажа на гледащите ни за това, за повода на това щастие, да ви кажа малко, много накратко за мен. Казвам се Стела, на 30 години съм, обожавам да пиша, обожавам да пътувам, обожавам да се грижа за хубавия си красив външен вид, обожавам да радвам хората с позитивна енергия, да ги мотивирам да сбъдват мечтите си и да вървят след тях. И точно преди 3 години поех един така път за личностно изграждане, водена от страхотни ментори от цял свят, заобиколена от прекрасни хора, част от които е и София. И мога да кажа, че благодарение на това решение, което взех преди 3 години, аз съм където се намирам в момента и виждам, че продължават да се случват невероятни неща, когато човек си вярва в мечтите. Именно на тези пътешествия намерих решение на един много мой дългогодишен проблем, а именно акнетичната кожа и общо взето проблемната кожа. Освен че имах им страхотни изживявания на това пътешествие, последните часове на престоя ми в Будапеща, там беше мястото, където се случи магията, така вървейки си по улицата, едно момче ме хвани и каза: "Ла, искам да ти покажа нещо невероятно." Аз: "Какво?" Явно ме видя, че страдах от проблем на кожа и реши да ми помогне. Каза ми: "Искам да ти покажа една страхотна козметика, която може да ти разреши проблема." И аз така видях един наистина луксозен магазин с невероятно така красиви опаковки и си казах: "Вау, това колко ли е скъпо." Той ме изслуша в крайна сметка, аз му споделих всичките ми оплаквания. Той ме изслуша в много детайли и ми каза: "Виж, имам решение за твоя проблем. Имам наистина решение за твоя проблем." И аз казах: "Какво?" Той ми каза: "Ето това." Аз викам: "Какво е това? Една обикновена маска?" И той каза: "Не, това не е една обикновена маска." Та, всъщност това, което се случи в магазина, наистина беше магия и беше необикновено и ми доказа, че тази компания прави невероятни неща за хората, за грижата, за здравето им. Така че, чисто и просто какво прави тази маска, ще ви разкажа в друго видео. В това искам да ви споделя, че вече 3 години ползвам тази маска. Още от ден първи се влюбих в нея и в ефектите, които има върху моята кожа. И нищо не би ме накарал да сме на секрет с която и да е друга марка. Ползвам различни козметики, комбинирам ги, но за маска ползвам само тази. Ще ви споделя защо в друго видео. Така че силно ви окуражавам да се възползвате от тази страхотна възможност, която имате в момента, да комбинирате две невероятни приятни неща, което е пътуването и грижата за хубавия, здрав и красив външен вид, защото всеки иска да бъде красив на снимките си, на спомените си, не е ли така? А съвсем скоро ще излезнем от тази ситуация, ще мога да се върнем съвсем скоро по летищата, ще се редиме на опашки, ще чакаме, ще пътуваме отново, ще сме по влаковете, ще сме по градовете, ще щъкаме из улиците, по плажовете, по планините, из музеите, отново ще бъдем навън, но трябва да виждаме възможностите, които ни се дават в моментите, които най-много ни се отварят сърцето и очите.
Така че силно ви окуражавам да направите това, което аз направих точно преди 3 години, да приема уникалната възможност да стана част от най-голямата пътуваща общност в цял свят. А сега, когато са част от нея и моята любима марка, това направо по-голямо щастие аз не мога да си го възприема. Така че, окуражавам ви, мислете позитивно, помислете за себе си, помислете, че няма да спрете да пътувате, помислете, че няма да спрете да се грижите за вашия красив и здрав външен вид. Така че, поемете правилното решение и вземете правилното решение.